КТБГ и това е трети епизод на Skywars. Но днес е малко по-специално, защото при мен е Данито БГ! Здравейте! И днес, така казах, отново ще играем Skywars в Epic Code и да започваме. Да, добре. Айде. О, е! Само двамата сме, тъй че скоро няма да почнем. Да излизаме да влезем в друг портал. Ето тук пак ще напусне. Тя идвам. Бързо, двама влезаха. Само ти трябва и почваме. Така. Аз ще изтъп. Ще ги къртим. И така хора, ако си мислите, че обикновен сервер, това е премиум сервер. Не е такъв обикновен. Да. Ще има, разбира се, IP в описанието, както при останалите епизоди. Да. Кой кажеш да, бе? Какво? Не, нищо. От това много тъпяйте ме. В един час ми запанах само стрели, кирка, стрели, кирка, меч, брадва, кожена броя на чатната и 5 дърт. О, мен при втора чест ми се усмихна. Късмета! Някак ме уби! Аз съм си в чест, той ме уби, човек. Айде, аз ще гледам. То си да при мен, нали? Да, ни идвам. Гледам та. Добре, Той ме уби. Да. Айде! What the fuck, остава, бе? Айде ги ти. Да, бе, дори аз не мога да сега тук. Ти при мен ли си? Да. What the fuck, бе? Чай, да го видя той къде е. Ами само 4-ма. Дани, то се над тебе. И знаеш, че те е запушило доста яко с дърт отгоре. И той тук се стои и прави нещо с меча. Махна ли съм? Да, бързо излез. В центъра стана номеле. Сега, идва баш майстора, сега ще го прави. Всички там са фул даймонд, бе. Какво баш майстора? Гледай сега, виж как ще потърпям. Ай, давай. Виж само 3-ма. Ела ти ми, кучета. Да, бе. Прасе. Ела, бе. Прасе. Ето с дето ме уби. Давай, Дани! Газ. Ти каза газ. Ти къв си, бе? Бики И аз го бия. Аз качвам. О, Дани, Аз скочих. Те двамата като подпухаха. Като напочна. Чете хора малко. Хора, знаете, ако нещо, някакви копчета се чуват, ма нещо се е бъгнало и не знам. И така. Добре. Малко бях на пауза. Кой ме пише, бе? Ай, Дани. Тъй. Аз влязах. Влезна ли? Да. Направо си О, влезна. стига, бе, човек! Ого, ти къде си? Точно теб съм, бе, къде съм? О, мале! Тук, мале. Аз пътя честника броня, само кожена и някакви бутуши айрон. Така че никога. Аз тук направо кръчам. Уохо, някой се напърди. О, 3 перли и 3 златни ябълки. Вот такое бушнако. Кири, помощ! Чакай, ще бия с бутуша. Мерси. О, в закон не си ги слагам. И за колко вземем този айрон? Да, нямаш ли перли?
Да, имам 5. Колко? Една. И аз имам толкова, сколко тебе имаш. Колко има сега? 2. Ясно. Ай към средата. О, там има един. Давай. Дай. Чете, бра! Аз телепорнах при него. Често. Хакер на Макс. Брат, умирам. Умрях. Така че прасет. Какъв е тос, бе? Те спери, не бак. Брати, ме ме тос, бе. Чек, аз като ни хвана, какво направиха на чифтета. Да. Влизай, идвам. Чек. Идвам. Ое. Само да не е Ето, този слушай. дете сега играхме. Да. Защото е най-тъпия мап. Добре, тъпи работи. Няма никакво оръжие, бе. Не има браво. Не знам, ще викам оръжие вместо... Теди, О, ще покажа на нещо, обаче гледай към... Виж ли мене къде си? да. Ко правиш, бе? Какво е? Ти не гърми. Как ще гърми? Ще ме убиеш, бе? Така ли, Ама газ имам броня и не слагам. Сега като падне 2 хита и си до там. Има лук и не си го вземам. Теди, Ама. аз пък имам въдица до тая. Ето ще да го кине там. Да, дето от мен взе. Чай сега, стой. Шето е. Их, бе, ще го съборя, бе. Какво направи, бе? Дани! Аре, Направя. човек ме затъкна въдицата, но не там да го стрелям, цъкам W. Давай, Теди. Ти си. О, е! Ти ли победи? Браво, бе. Аз дори бях без нагръдни. Какви ботове има в този свят? Дани ще... Дани! Хора, извинете, да. Кой кажеш? Хора, кажи. Сега ще прескоча. Ще влезе в портала, ама искам да пробвам да го прескоча. Добре, хора, аз ще сядам. Извинете, но сядам. Нищо, идвай. Тук ми беше як мап, дето има голям чест, ама нищо. Явно има работа, човека. Почваме! Добре. Бе някакъв веднага умре. Очевидно. Абе. Вече време е да умреш. Нека не умря.
мамо. Добре, умрахме. Какво правим? Добре, сега дойде той и последния вече спирам клипа. Само дойдем. И хора, извинете, аз съм тук. Какво се извиняваш, бе? Така може нещо казваш. Аз чакам да. Аз така умрях и умрях на джампа и къде си? Туш. Стигаме! Супер! Тъкмо доста мап играх и сега. Да, след тази сега изпирам клипа да не става много дълъг, защото ще го конвертирам 50 години. Искаш да споделя... Чай, какво ще ти кажа? Да, баси я. Да, че скоста тука. Да, бе, някакъв му би, бе, баси. И ако бях сложил бронята, ще го разкрутя. Баси. Айде да не гледам та. Имаш златна ябълка и перла, бе, взема ги. Да имаш златна ябълка, бе. Ти ги взе. Взе ги, сори. Отиде към центъра бързо. Само ти си там. Бързо гръби там код намериш. Ой, шут. Вземи си един меч си. Оставай! Добре, хора, това беше за този епизод. Това дано да ви харесал. Коментирайте, оценете и дайте лайк на клипа. И това беше, аз бях TBG, тук при мен беше Данито БГ и чао!